аз кажа да са тагнем. Не знам, човек. Аз нямам такъв... Такова. Мобилни данни няма. Я се усмихне тук, кажи нещо за публика. Значи, преживяването е неповторимо. Включение на... Няма микрофон между тези, всички си да пишете, не знам. Не знам кой ти е. Не знам, кой е старва долу. Ще малко се ще тъсни чак. Няма да е тъсни. Да пробваме 5-10-15 минути, ще решим, че не е добра идея. Не, за това е Драгливия. Драгливия. Не безизвестният Драглив. Кон, почива си. Това е другия кон. Той се почива. Заслужен при това. Тук насам има беседка да се починем. Има също огнище и някаква карта на природен парк Българка. Която обаче така е преснимана, че почти нищо не се личи. Поне от маршрутите, с изключение на някои снимки. Моля? Точно зад мен. Да, ще отидем там да поседнем за малко. Да пием вода, може да хапнем за последно. И от тук нататък чака спускане на Стара планина. Цялата до Мъглиш.